Слушате преданието Медиатор на Асоциацията на европейските журналисти. Аз съм Илия Вълков, Боряна Димитрова, социолог, Слав Оков, журналист, колега от вестник от сайта Дневник БГ. Говорим за социологията и медиите. Какво е важно при събирането на първичната информация и колко от социологическите агенции разполагат с достатъчно анкетьорен апарат, за да съберат тази информация, която е много важна след това при самото обработване, последствие при интерпретирането й? Радвам се, че повдигате този въпрос, защото социологическите данни най-често достигат до аудиторията във вид на обобщени данни, както вече казах, 35-55%. Виждат се няколко лица от агенциите, които коментират и малко без да иска, дори се създава внушението, че няколко лица просто декламират едни данни. Зад едни 35%, при 1000 души, извадка, която е направена, стоят на практика 350 души анкетирани. 350 души анкетирани трябва да са казали, че примерно се доверяват на правителството, за да може после те да станат 35%. Социологията, така както пише в учебниците, борави с обобщена информация. И ние обикновено спираме до тук, но не правим следващата крачка да си представим, че зад обобщената информация 35% трябва да стоят 350 души, които да са казали да, да кажем 750 души, които да са казали, че не се доверяват. Ето ви ги, 650, извинявайте, бърза грешка, които да кажат, че не се доверяват на, да речеме, на правителството. Това означава 1000 анкети, които да са направени. Тези 1000 анкети се реализират от едни доста обширни анкетьорски мрежи и тук е мястото да кажем, че това е една доста трудна и доста неблагодарна работа. Работата на анкетьорите почти никой не говори за нея, говори се само за лицата на няколко агенции, които съобщават данните, а зад всички данни, които обобщаваме, които след това имаме възможност да интерпретираме, да кръстосваме, да правиме корелации и така нататък, стои достоверността на първичната информация. Няколко важни неща е добре да се знаят за анкетьорската работа. Първо, аз категорично споделям тезата, че това трябва да бъде професионализирана дейност. Не означава, че хората само това работят. В много случаи това са хора, които са учители, ранна пенсионна възраст, имаме студенти и хора, които работят професии, които имат достатъчно свободно време да извършват, но те работят за определен доход, така че важен е за тях този доход. Тогава, когато се правят проверки от страна на агенциите, може да се види кои са достоверни, кои не са достоверни, съответно да бъдат освободени или наети други. За всички хора това е една важна материална санкция. Започвам с нея, защото особеността при социологическата работа е, че хората, които работят, не са събрани на едно място. А ако вие сте собственик на едно магазинче, много лесно можете да проверите дали този, който работи, от сутринта е отворил в 8:30, работи до 5:30. Пред очите ви е банка, анкетьорската мрежа е пръсната в цялата страна. По принцип, екипи съществуват, такава е най-често структурата, във всички областни центрове в България, 28 областни центъра, където има така наречения супервайзър, човек, който отговаря за анкетьорската мрежа. Той има мини екип във всяка една от областите и съответно изпраща хората, които са, да речеме, в Бургас. Изно изследване се прави не само в Бургас, но и в малките градове около Бургас и селата, разпраща хората в тези населени места. Мене са ме питали, пак ако говорим за заблудите, колко ще ми струва едно изследване в Бургас, колко ще ми струва едно изследване в Пазарчик. И примерно аз казваме най-съща цена и стои въпроса и как Бургас е по-далеко от Пазарчик. Нали? Пазарчик е по-близо от Бургас, защо не е по-евтино. И двете изследвания биха били много скъпи, ако се пращат хора от София. Това е нещо, правеше се в ранните 90 години, имаше хвърковати чети, от София се пътуваше. Това са невъзможни. Няма да издържи едно реално изследване, ако трябва да пътуват хората с командировъчни, с пане и така нататък. Обикновено са местни екипите, които, ето това е една важна информация, която човек може да се позаинтересува да види от агенциите, които имат местни супервайзери, кои са хората, които работят на места, да се види самите те как работят, какво правят в дни, в които се правят
изборите. Обикновено над 250-300 души се ангажират. Това е един огромен състав от хора, които всеки един от тях трябва и да е мотивиран и честно да се изпълни задължението. Ние не можем в 250 секции, в които има екзит пол, на всеки човек да сложиш контрольор на главата. Този човек наистина трябва да е и съвестен, и мотивиран. За това става с една дълга практика. По принцип, това, което се прави, което ние правиме, не е нещо необичайно, в света се прави. Поне 2-3 пъти годишно имаме сесии за обучаване на анкетьорите. Аз като не по-малък акцент влагам това, че тези хора се виждат помежду си. Тези хора, този, който работи в Търново, се вижда с този, който работи в Ямбол, в Сливен и така нататък. Втори много важен акцент е, че могат да имат общи практики на обучаване, да обсъдиме и общи грешки, които се получават, или някога да кажем общи проблеми. Не съвсем добросъвестно направени изследвания, някои неща, които са отклонения от нормата и така нататък. Така че това са всяко едно изследване почива на реално направени преди това анкети, които трябва да видите буквално една купчина, ако имате от анкетни карти, които да са попълнени и да са направени. Сега вие попитахте за агенциите, колко имат, колко не. Най-честата практика, може би, която е да се припокриват едни и същи анкетьори да работят за няколко агенции. Само по себе си това не е чак такъв проблем, защото ако вие, нали, работите по различно време за различни агенции, по принцип това е работа на хонорар, не на пълен работен ден, няма да е голям проблем. Кога е проблем? Примерно в един и същи ден с изборите всичките трябва да бъдат. Ти не можеш да си на 5 места. Има едно изследвания, които съвпадат по време. Ние сме откривали такива практики, сме отстранявали жалост анкетьори, които идва при вас с анкетните карти на 2-3 агенции. Първо ви анкетират за института Хикс, после бейте. Накрая вие сте толкова изтощен като анкетиран след 45 минути интервю, нещо, което е абсолютно недопустимо. Един респондент, един анкетиран да отговаря за няколко. Всичко това са неща, които обикновено се знаят вътре от кухнята, но е хубаво да се следят, за да може да се знае до каква степен разчитаме на достоверността на тези данни. А последното нещо, което не искам да кажа, е, че има и такава, и у нас се беше зародила, мисля, такава практика, която се оказа неудачна, да се създаде една фирма само за анкетьорска мрежа, която да се ползва от различни агенции. Не е невъзможно само по себе си, ако има много добра регламентация, нали, в заплащането, в наемането. Ако в един и същи момент и на две фирми е необходима, имате и вие възложете, какво правите. Така че се оказа неудачна тази практика. Лично моето мнение е, че много по-добрата форма е всяка една от агенциите да има собствена анкетьорска мрежа, като абсолютно задължителното условие само към една агенция да е местния супервайзер, човека, който нема, вече част от другите хора. Нали, не можете да задължите, би било излишно да говоря, че няма проблем в един Видин да сте работили, да речем, ако за две, но в никакъв случай не при покриване на агенциите. Набирането на първичната информация е наистина фундаменталното. Добра първична информация, като изкривяванията са възможни в две посоки. Едното е да се подменят хората от извадката. Нямате мъж на 58 години с висше образование. Решавате, че може да го замените с на 68 години с висше образование. Подмяната на единиците е много важна и затова ние следиме. И второто нещо е с задаването на въпросите. Обикновено всички така много следиме понякога от време на време журналисти. Ама как точно сте задали въпрос? Ето ви ме питате, не се ли внушава и така. Ама ние знаем ли на терен как са го задали този въпрос? Даже има две течения в социологията. Едните казват така, трябва строго да се задава един и същи въпрос. Какво вие имате такива някои път сложни формулировки? Бихте ли се по-скоро съгласили или по-скоро не съгласили, ако ви предложат преференциалния вод да стане задължителен за всички? Както казваме, последния да затвори вратата, те не могат да го разберат хората. И когато се казва, отиват нашите анкетьори, стоите вие на 72 години, не го разбирате този въпрос, и те ви го превеждат, нали? Искаш ли да гласуваш, примерно, за... Ето, за Румен. За Румен, а не за цялата партия. И той казва, искам да гласувам за Румен. Но ако този сложен въпрос, другия анкетьор вече не го е задал, като искаш ли да загласуваш за Румен, а го е казал, абе там в София са измислили нещо да зачертаваш само едни, искаш ли да зачертаваш и друг да ти брои гласовете?
той отговаря де-факто на друг въпрос. И когато ние накрая кажем една хубава формулировка във вестниците, бихте ли били съгласни да имате преференциален? Ако този въпрос е неразбираем за голяма част от хората и анкетьорите, за да си направят изследването, са си го превели по свой, превели в кавички, интерпретирали, може би е точната дума, тогава ние реално получаваме отговори на 150 различни въпроса. Затова практиката трябва да бъде винаги максимално прости, ясни формулировки на въпросите. Дори политологически да не е използвана жаргона, точния преференциално гласуване. Нали? Но да се използва това, което хората разбират. Така че има много неща извън най-популярните, които ако внимаваш за това какво задаваш, като правило въпросите трябва да са много прости, много ясни, с много кратки отговори. Какво да кажем за едни въпроси, които имат 15 разновидности, докато ги изчете анкетьора, хората ги забравят половината от тях. Да, има много неща, които е хубаво да се знаят, специално в първичната информация. Слав, а вие сте работил като анкетьор. Какви са предизвикателствата на човека, който събира тази първична информация? Обикновено най-трудно е да намериш хората, това за което говориш, Обриана Димитрова, да не подменяш хората, в които би трябвало да анкетираш по извадка, защото е много трудно да ги намериш вкъщи. На тях винаги им е неудобно. Сутрин им е много рано, след това отиват на работа, след работа са много уморени, след това става време за вечеря, след вечеря е много късно. Така с готовност отказват, затварят вратите, понякога пускат кучето да те гони надолу по стълбите. Обратно, тези, които са много отзивчиви, често са едни и същи. Това са по-възрастни хора, често са жени, по-често са жени, отколкото мъже. И т.е. тези изкривявания са в общи линии доста лесно се постигат. Методите на подбора вътре, да кажем, в един апартамент, когато има различни варианти, така че да бъде избран действително произволно един от хората в едно жилище, също често доста трудно се спазват. Прави ми впечатление, че в някои малки населени места, в желанието да подпомогнат анкетьорите, като отидат и ако разбере някой, случайно в малки, то само в малките населени места се случва, отива анкетьор, то си е събитие в едно малко село и се разчува. Тук идва един и анкетира и тогава се явява някой, при нас не се е случвало, от администрацията, я кмет, я заместник кмет, и много добронамерено казва: аз, момче или момиче, ще ти помогна. Е, сега, кой ти трябва, ще дойдем с тебе. Ето нещо, което е абсолютно недопустимо. Ние се обаждаме след това да кажем, че не проявяваме незачитане към местната власт, не искаме. Но представете ли си как вие бихте отговаряли на въпроси политически, за да дай някой като, нали, ви съпровожда, нали? Не, те в желание обикновено да кажат, аз ще ви насоча къде се намират, нали? Никога не е било с някакъв груп натиск. Колко души, нали, ви трябват? Колко души ви трябват? Ето, аз тук сега ще ви... Също друго нещо, което е на проблем. Евентуален, наричаме го групов натиск. Дали лицето, което анкетирате, отговаря само или отговаря заедно с други лица в... Значи, ние говорим тук за политически, но има също и други чувствителни теми. Когато говорим за раждаемост, за взаимоотношения в семейството, родители, деца, домашно насилие, наркомания, ние сме правили изследвания, също има значение. Няма да го анкетирате едни младежи в присъствието на родителите им, нали, за проблеми, които са свързани с социално-психологически, няма да получите същите отговори, както ако ги анкетирате самостоятелно. Така че понякога, това казах, че тя е трудна и неблагодарна. Вие не можете в дома на някого да кажете, вие излезте, нали? Вие тук не може да се разпореждате в този дом, но се търси винаги онази форма, която да даде максимален комфорт на лицето да сподели мнението си, защото има и такива случаи. Така че трудна е тази работа, интересна е, тук се изисква много социално-психологическа работа. Примерно, ние сме забелязали, тук Слав влиза в, по нашата класификация, в най-неблагоприятната група за анкетьори, ако си позволя, млади мъже. Хората се страхуват най-много от тях. Виждат един млад, здрав, и си като този сега ще ме анкетира или не. Иначе едни жени анкетьори на средна възраст притесняват, че няма кой знае какво да им направят. Нали? Така че, като правило, те се оказват по-сполучливо от психологическа, не защото Слав е бил лош анкетьор, а защото тези, които отварят вратата, виждат в него един млад мъж, който се страхуват повече, отколкото от една жена на средна възраст. Та и такива чисто психологически характеристики понякога имат значение. Да, както и начина, по който започваш едно интервю обикновено, въпреки че анкетата отгоре обикновено има такова входно каре, в което се казва
аз работя за еди коя си агенция, бихте ли ми отговорили на тези въпроси? Обикновено анкетьор се старае да го приведе в един по-приличен вид, точно, който да го разкаже с думи прости. Да, така че да се буди доверие. Да заинтересава самата лице. При това без да изложи. Има ли практика сред социолозите или по-малките агенции, които не могат да си позволят изследователски апарат, хора, които да могат да работят на терен, да поръчват на други по-големи агенции изследвания по една или друга тема? Въпросът ми е заради това, че сега наближават избори и се наблюдава силно активизиране на малки агенции, които преди това не са се появявали в публичното пространство, но пък излизат с данни, които не е сигурно как са получени, при условие, че нямат такава мрежа от анкетьори. Аз не би ги разделила на малки и големи, би ги разделила на агенции, които редовно правят социологически изследвания, които ги правят само в предизборен период. В моята практика съм установявала поне, нали, 10 вълни на агенции, които имена вече всички са забравили, но те са се появили само в предизборен период, само за да, така, да съобщат някакви данни. Дори при да допуснем, че са били абсолютно добросъвестни, нали, тогава, когато нямаш една история на заболяването, история на това какво се е случило, не знаеш как са се движили нагласите, ти не можеш дори да искаш, не можеш да оцениш едно отклонение, голямо ли е, малко ли е, какво се случва. Така че за мен най-порочната практика е в това и да смяташ, че можеш да направиш верни, заслужаващи внимание, оценки и прогнози само с едно-две изследвания. Така както не може в много други сфери. Нали? Онзи, който има опит в дадена сфера, произвеждал е години наред дадена техника, е по-добър отколкото онзи, който току-що е направил. Има значение това. По отношение обаче на това дали се наемат, първо трябва да кажа, че практиката в света и това е хубаво да се изисква и у нас, не се прави е, да се каже изследването е, нали, по поръчка или примерно просто изследването е на Alpha Research, теренът е направен от еди кой си. Това се прави много на Запад. Аз съм работила в изследователски институти, академични университети, които нямат, не поддържат тази, но правят академичните изследователи един въпросник и поръчват на някои от агенциите, които ние, например, сме правили такава с Нов български университет, където аз също преподавам на хонорар. Въпросникът е изцяло на Нов български университет. Хора, които са специалисти, беше за мюсюлманската общност, нали, които направиха и извадката, и нещата на Михаил Иванов, Евгения Иванова. Ние направихме и навсякъде така го отразихме. Изследване на Нов български университет, Alpha Research е реализирала терена. Ние отговаряме за достоверността на данните, интерпретацията. Цял сборник колегите подготвят е на тези, които са специалисти в анализа. В това аз не виждам нищо нелегитимно, но всяка една от страните казва каква е нейната работа и какво е свършило. Това, което смятам за порочно в практиката на подобен тип агенция, че никога не научаваме кой е направил. Дали се делегира на някой кол-център, дали някой някъде е направил или просто това са така някакси спонтанно възникнали данни, да не използвам по-груп израза, това нещо не се научава, а трябва да е абсолютно задължително условие, защото върху първичната информация се крепи цялата достоверност на изследването. Смятате ли, че едно социологическо изследване може да промени нагласите на избирателите, ако бъде обявено 3 дни преди датата на гласуване? Обикновено социологическите изследвания променят нагласите на политиците. Те изсипват кофи с поми върху така онзи, който си върши по-почтенно работата. И пак казвам, никога не съм видяла траен политически успех на инженерно създадени политически сили, които разчитат на социологически изследвания. Трайният политически успех е на онези, които разчитат на реална електорална база, вече за разбирането на тежненията на проблемите на избирателите могат да им помогнат социологическите изследвания, а не просто масиран. Тя по-скоро въвежда в заблуда политиците, отколкото избирателите. По един съвет да ви помоля и от двама ви към журналистите, които те първо ще работят с много социология в следващите 2 месеца. Аз мисля, че основното, което трябва да се прави при отразяването на проучванията, е да се има предвид колкото се може повече информация, която обгражда данните. Това е
финансирането, това е този, който е направил анкетата, който е направил, реализирал терена. Това са всички тези условности, за които говорехме, свързани с начина на правене на терена и така нататък. И когато цялата тази информация е налична, по-лесно може да се довери човек на собствения си усет за това дали едно изследване е достоверно или не и дали съответно е толкова недостоверно, че не си струва дори да бъде публикувано. И в крайна сметка мисля, че трябва да се подхожда с съвести от двете страни, от към агенциите и от към журналистите. Изследванията са част от информацията, която медиите публикуват. Нито едно изследване не би имало огромно обществено значение, ако не мине през медиите. И както към цялата останала информация, която публикуват едни медии, те се борят за доверието на читателите, на зрителите, на слушателите посредством достоверността на информацията. Така че е добре да проявяват и те хигиена в това, кои изследвания публикуват. Аз и друг път съм използвала тази фраза. Ще я кажа, медиите не са кошче за буклук. Един криво разбран плурализъм, в който слагаш, имаш едни страници на вестници с по 20 изследвания, където въобще не можеш да се ориентираш. Това не е средство за информация, това не е средство за разбиране какво се случва. Медиите се борят за доверието на своите аудитория и посредством качеството на информацията, която публикуват. Задача на журналистите е включително да бъдат с по-голяма хигиена. Аз лично бих препоръчала включително да потърсят. Мятам, че никой реален изследовател няма да им откаже. Нали, да потърсят допълнително. А бихте ли казали... как се променят тези, т.е. да си потърсят някаква специфична ниша, по които те сами ще могат, не ние да им даваме съвет и да преценят, става ли дума за реално изследване и да си създадат, включително да попитат, миналия месец дадохте това, защо сега е това, кой се отегля, така че да потърсят малко повече под повърхността на гръмките заглавия, тогава вече може да се ориентират и биха били по-полезни за аудиторията си. Благодаря ви за участието. Боряна Димитрова, социолог, Слав Поков, журналист и социолог. Аз съм Илия Вълков. Ви слушахте предаването Медиатор на Асоциация на европейските журналисти по Блок Радио Землянка. Медиатор. За медиите, такива каквито.